Защо? Газ това някъде ще е грил, да знае. Е, колата ми влиза вода през нея. И само да не угаснеш някой гьол. Ще мажа. Трябваш да я увия стиксо. Няма, ще минаваш по краищата, няма да се... Да, трябва по-леко да минавам. Краищата. Карай, дед, караш, там караме и. Ами брат, аз карам... А Симеоне? От тука много ще заобиколим ме. Пак дед минахме. Ние миналия път, не искахме там нагоре да ходим, объркахме. Ето кой че ми са в Гюсулко. Ами да, ама от тук не знам има ли път е, това не месеца. Има е отгорно през гората, вдолу да отиваме. Ама не си там пак ето през тръпите трябва мине. Ще минеме, да. А? Да. Карай, бе. За какво сме взема, да не сме очиши на кафея? Симеоне, що не си ми стигнал с едините, бе? Ой, ти го правя, бе. Ой, искаш мърда, бе. А, Жо, но смута, нали ти го правя?